По една песен за всички обстоятелства. Прочетете Псалми 3 глава. Псалм на Давид, когато бягаше от сина си Авесалом. Господи, колко се умножиха противниците ми! Мнозина възстават против мене. Мнозина казват за моята душа: няма за него помощ от Бога. Но ти, Господи, си щит около мене, слава моя, и този, който възвисява главата ми. С глас извиках към Господа, и той ми послуша от святия си хум. И аз легнах и спах. Станах, защото Господ ме поддържа. Няма да се обоя от десетки хиляди от народа, които навред са се изправили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото ти си наранил в челюстта всичките ми неприятели, струшил си зъбите на нечестивите. От Господа е спасението, върху Твоя народ нека бъде благословението Ти. Псалм 33, от 1 до 3 стих. И Псалми 109, от 6 до 15 стих. Господи, постави нечестив човек над него и противник, нека стои отдясно му. Когато се съди, нека излезе виновен и молитвата му нека стане грях. Дните му нека бъдат малко, друг нека вземе чина му, децата му нека бъдат сираци и жена му вдовица. Децата му нека се скитат винаги и станат просъци. И далеч от разрушените си жилища, нека просят хляб. Лихварят нека впримче целия му имот и чужденци нека разграбят труда му. Да, няма кой да покаже милост към него, нито кой да пожали сирачетата му. Внуците му нека бъдат унищожени в бъдещото поколение, нека се излечи името им. Нека се помни пред Господа беззаконието на бащите му и грехът на майка му нека не се изтрие. Нека бъдат винаги пред Господа, за да заличи помина им от земята. Какви различни черти на човешката опитност предават тези псалми? Псалмите карат общността на вярващите да осъзнае пълния набор от човешки опит и демонстрират, че вярващите могат да се покланят на Бога при всички житейски обстоятелства. В тях виждаме следното. Първо, химни, които възвеличават Бога за Неговото величие и сила в творението. Неговото царствено управление, съд и вярност. Второ, благодарствени псалми, които изразяват дълбока признателност за изобилните Божии благословения. Жалби, които са искрени викове към Бога за избавление от беда. Псалми на мъдростта, които предоставят практични насоки за праведен живот. Царствени псалми, сочещи към Христос, суверенният цар и избавител на Божият народ. Исторически псалми, които припомнят миналото на Израел, подчертават Божията вярност и неверността на Израел, за да учат следващите поколения как да не повтарят грешките на своите предци, а да се доверяват на Бога и да останат верни на Неговия завет. Поезията на псалмите има отличителната сила да привлича вниманието на читателите. Въпреки че някои от тези поетични средства са изгубени в превода, все още можем на своя роден език да оценим много от тях. Паралелизмът включва комбинирането на симетрично построени думи, фрази или мисли. Паралелизмът помага за разбиране на значението на съответните части. Например, благославяй душа моя Господа и всичко, което е вътре в мене, нека хвали святото му име. Псалм 103, 1 стих. В този паралелизъм моята душа е всичко, което е вътре в мене, а именно цялото същество на човека. Образността използва фигуративен език, за да привлече силно физическите сетива на читателите. Например, Божието убежище е изобразено като сянката на неговите крила. Псалм 17, 8 стих. Меризмът изразява съвкупността чрез двойка, контрастиращи части. И денем и нощен съм викал пред тебе. Означава непрестанен плач.
Игрите на думите използват звученето на думите, за да направят каламбур и да подчертаят духовната вест. В Псалм 96, 4-5 стих, еврейските думи Елохим, богове и Елилим, идоли, създават игра на думи, за да предадат вестта, че боговете на народите само изглеждат като Елохим, богове, но всъщност са просто Елиим, идоли. И накрая думата села обозначава кратка интерлюдия или като призив за спиране и размисъл върху веста на определена част от псалма или за промяна на музикалния съпровод. Псалм 61, 4 стих. В шатъра ти ще обитавам винаги, ще прибегна под покрива на твоите криле. Вдъхновени молитви. Прочетете втора книга на царете, 23 глава, 1-2 стих. Духът на Господа говори чрез мен и словото му дойде на езика ми. И Римляни 8 глава, 26-27 стих. Така също и Духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим, както трябва. Но самият Дух ходатайства в нашите неизговорими стенания. А този, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. Какво научаваме от тези стихове за молитвата? Псалмите са вдъхновени молитви и хваления на Израел и затова в тях гласът на Бога се смесва с този на неговият народ. Псалмите приемат динамиката на живи взаимодействия с Бога. Псалмистите се обръщат към Бога лично като Боже мой, о Господи и Царю мой. Те често умоляват Бога да чуй молитвата ми, погледни, отговори ми, избави ме. Това очевидно са изрази на човек, който се моли на Бог. Псалми 5, 2 стих, Псалми 84, 3 стих, Псалми 5, 1 стих, Псалми 39, 12 стих. Забележителната красота и привлекателност на псалмите като молитви и прослави се крие във факта, че те са Божие Слово под формата на благочестиви молитви и хваления на вярващи. По този начин псалмите предоставят на Божиите деца моменти на интимност, както е описано в Римляни 8 глава, 26-27 стих. Така също и Духът ни помага в нашите неизговорими стенания. А този, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. Исус също цитира от псалмите, например в Лука 20 глава, 42-43 стих, когато цитира директно Псалми 110, 1 стих и каза: Ехова на моя Господ. Седи отясно ми, докато положа върховете ти за твое подножие. Въпреки че някои псалми са произлезли от или се отнасят за конкретни исторически събития и преживявания на самите псалмисти, както и за опита на Израел като народ, духовната дълбочина на псалмите говори за различни житейски ситуации и пресича всички културни, религиозни, етнически и полови граници. С други думи, докато четете псалмите, ще откриете, че те изразяват надежда, възхвала, страх, гняв, тъга и скръб. Неща, с които се сблъскват хората навсякъде, във всяка епоха, независимо от заобикалящата ги среда. Те говорят на всички нас на езика на собственият ни опит. Какво би трябвало да ни каже употребата на псалмите от Исус за значението, което те могат да играят в нашата собствена верска опитност?